Вие продавате стаи, разпределение, локация. Това продавате всъщност. И кучето не си го продаваме с легена. Аз имах един случай, където така стана, че в апартамента имаше наематели и продавахме апартамента барбар с наемателите, което беше доста интересен момент. Само ако може леко да се дръпнете. Все пак вие не се продавате. Не. Така, и сега отивам към другите стаи. Вие не сте ли слагали тук по входа? Да, има такива. Да. Сега, само към кухнята, ако мога да отида пак.